България е малка държава с богато и славно минало. За видимите и невидимите следи, за старото и новото, за дирите, които свързват нашия град и хората, ще опитаме да ви разкажем в този филм. Историята започва още преди 1339 години в живописната котловина между Шуменското, Лудогорското и Провадийското плато, където равнинна Добруджа се пресича с Предбалкана. Добре дошли в Нови пазар! Нови пазар е обявен за град с указ на княз Александър I Батенберг на 10 декември 1883 година. Легенди свързват появата на древното селище с разкриването на пазар кръстовище на важни пътища за Варна, Русе и Добруджа. За първи път Нови пазар влиза в историята през 1444 година с името Енипасер. Силно укрепено селище, край което се води епичната битка на обединените от Владислав Варненчик християнски сили срещу османската експанзия на Балканския полуостров. Възникнало в близост до столицата на Първото българско царство, то става люлка за спаруховите войни и за миролюбивите славяни. Само на 7 км от Нови пазар, на тези заветни земи, Аспарух събива своя меч и обявява първата българска столица – Плиска. По тези земи са живели и са се кръстосвали пътищата на различни племена и народи, като духовните и материални ценности на всички тях са се наслоявали през вековете и са оказвали благотворно влияние при създаване на българската народност. Тук, под привидно тихата повърхност на малкото провинциално градче, се крият пластове история и културата на племената и народите, населявали Новопазарския район от старокаменната епоха до късното средновековие. Доказващи това са множеството артефакти, експонирани в музейната сбирка, представена в Градския археологически музей. Най-старите материали са от периода на новокаменната и каменно-медната епоха, а най-интересните находки са тези от Трако-римската епоха. Тогавашното ювелирно изкуство, представено със златни накити. Специалисти оценяват с много висока стойност два бронзови балсамарии и двата стола, открити при разкопки край село Избул. Изток, запад, север, юг. Накъдето и да насочим поглед, сред плодородните земи или красивите гори, откриваме останките на множество селища, крепости и некрополи, както от античната и късноантична епоха, така и от времето на Първото и Второто българско царство. На
североизток, само на около 17 км от Нови пазар, е открит късно античен укрепен град, вземащ площ от около 100 декара, от които е проучена съвсем малка част. Паметникът става известен на науката в края на 1899 година, като за него разказва откривателя на останките от първата българска столица и създател на българската археологическа наука и музейно дело Карел Шкорпил. Макар и до днес твърденията да са доста спорни, но все пак по-достоверни, се счита, че там, в пределите на Римската империя, на важния път между Абритус и Марцианопол, се издигал късно античен градски център, чието име се предполага, че е Регина Динея. Намерените от археолозите на това място монетни находки доказват наличието на живот още през 4-3 век преди Христа. Върху могила на 1 км от крепостта е регистриран военен пост, около който вероятно се е разраснало селище с доказано сериозно монетно обращение. През 3 век, във връзка с зачестилите варварски нашествия по тези земи, населението е укрепено с здрави крепостни стени, подсилени от защитни кули. На това място е открита и една от най-значителните находки, съхранила се и до наши дни в голям глинен съд. Земеделски сечива, медени съдове, тъкани и битови предмети, експонирани в регионален исторически музей град Шумен. В посока изток от Нови пазар, на около 10 км в дебрите на Стана Плато, датират останки на късно антична крепост, издигната върху висок рид на площ от 40 декара. Всяка една кула, и на Войводско плато, и тази на Стана Плато, са градени именно с тази цел. Да бранят столицата от набезите на чужди сили, да пазят българското, да съхраняват културата и ценностите на християните. Части от една от най-големите базилики в средновековна Югоизточна Европа и важен паметник на ранно-средновековната българска култура от нейния християнски период, голямата базилика, представляваща религиозно-дворцов комплекс, включващ базилика, архиепископски дворец и манастир, днес разположен край Националния историко-археологически резерват Плиска, попадат в землището на община Нови пазар. В непосредствена близост, само на десетина минутки път с кола, е изобразен в скалите столетия назад, над живописни вековни гори, които още помнят стъпките и пеят песните на нашите предци, гордо се възвишава Мадърският конник, включен в списъка на ЮНЕСКО като единствен скален релеф в Европа от ранното средновековие. След тази кратка обиколка, нека се върнем в Нови пазар. Малкият град, таящ своя дух, своя стил, превръщащ се все по-бързо в едно от най-приветливите малки населени места. В централната част на града, сред цветя и многогодишни дървета, в едно прекрасно кътче за отдих, гордо се издига и отброява всеки кръгъл час часовниковата кула, превърнала се в символ на нашия град, изградена от готови каменни блокове от руините на древна Плиска. В непосредствена близост е читалище Христо Ботев 1872, основано и построено с волната помощ на хората от града през есента на 1872 година,
под името Свети Димитър, по-късно преименувано Христо Ботев, което съхранява българския дух и традиции от десетилетия насам. Кипящо от изкуство и култура, в него целогодишно се изнасят концерти на талантливите групи и дейци на града, активно участващи в конкурси от всякакви формати. Нови пазар е и дългогодишен домакин на три национални конкурса. Литературен конкурс Калина Малина за детско-юношеска литература. Национален конкурс за акордеонисти, танцуващи клавиши и национален конкурс за гайдари и инструментални камерни състави Вълшебни ритми. Повече от три десетилетия преди основаването на читалището, във времената на възраждането у новопазарчани се затвърждава убеждението за нужда от четмо и писмо. През 1840 година се открива Килийно училище, което в наше време е превърнато в къща-музей. Негов създател и пръв учител е революционерът Илия Вълчев. Най-голямата стая в къщата, която е и дом за семейството му, е отредена за школо. Съхранени до днес са масичките пясъчници, както и намазани с восък гладки дъскички, върху които учениците се учили да пишат с пръчица с заострен край, наречени панакида. По това време, през 1850 година, по инициативата на Петко Куроглу и Вълчо Станев, е построен и православен храм, наречен Света Петка. Осветен две години по-късно от тогавашния гръцки варненски митрополит Порфирий, той се превръща в един от първите действащи храмове на територията на сегашна Шуменска област. Храмовият празник е на 14 октомври и е обявен за Ден на града. Всяка година, в дните около празника, се провежда традиционният есенен панаир, където местни занаячи предлагат своята продукция, а мълчуганите се радват на игри и забавления. В дом за над 1000 платна и пластични творби на прочуди художници се е превърнала сградата на картинната галерия. Намираща се в центъра на града, днес реновирана и модерна, тя е с отворени врати за провеждане на арт събития и е мястото, където млади и талантливи художници и творци се изявяват със своите способности. Благоразположено в живописния район между Лудогорското и Провадийското плато, в подножието на Предбалкана, древното селище, обявено за град през далечната 1883 година, днес е административен център на Новопазарска община, разпростираща се на площ от 317 квадратни километра. Втора по големина, сред 10-те общини, попадащи в област Шумен. Град Нови пазар. Това райско кътче, което привлича със своето спокойствие и уют. Посетите ли го веднъж, не бихте могли да го забравите и със сигурност ще се върнете отново, защото тук е започнало всичко, защото от тук започва България.